напълно отговори на очакванията ми. Много добре разказани историческите факти и пресъздадени от екипа. Много добра актьорска игра, млади актьори, които ми направиха силно впечатление. Определено да. Имаше някои факти, които и аз не знаех или може би съм позабравил във времето. И определено ни развълнува, особено финалната сцена на Захари Стоянов. Просто беше черешката на тортата. Така спрощава ли Захари на дядо? На финала му прости. Мисля, че му прости. Вие бихте ли простил? Може би да. А дали сме готови да приемем историята си с една такава по-сложна трактовка? Че няма стриктно добре и стриктно лоши? Тук еднозначно не бих могъл да отговоря. По-широко скроените хора, по-скоро да. Но според мен обществото ни все още не е готово за такова възприятие. Във вашата глава Бенковска такъв? Може би не. Има ли изобщо образ в главата? Не, по-скоро не. По-скоро не. Сега ще има? Определено да. Определено остана. Човешките слабости у нашите герои правят ли ги по-интересни? При всички положения по-близо са до хората по този начин. Ще прочитете ли записките пак? Да. Нали? Определено да. Определено да. Много и аз.